Събирайте се, покайте се. Добре, сестра, добре. Съпруже, здравей! Здравей, жена. Трябва да ти кажа нещо. Нали знаеш нашата сестра Цуца? Да, знам. Ето все плаче тук, в църквата. Нейният мъж Богорито много я тормозва, много я пие и цигари продава на центъра всяка вечер. Кют пиян се Чакай малко. и я пие. Чакай малко. За един и същи човек ли говори? На мене не вярваш ли? Он я Богори. Той какво работиш? Продава цигари на център. И къде работи? Добра! Не клюкарствайте, това не е от Бога. Ай да идем да видим център. Добре, нека да го И те тръгнаха да видят за Богори. Дали работи? Дали работи? Цигари продавам, мъжки, да. Цигари продавам. Топли. Какво цигава мъж, бе? Цигарите... Магал, цигари имаш ли, бе? Виктори. Ама, какво цигава мъж? Виктори, бе! Ки Виктори, да му кажа на Виктори, бе! Ай, каваджа му мъж. Джандара, бе, джандара ще... Аз не каминах, ти казвам, бе! Ама, не чува, бе! Как го да кажа, мъж? Как да райда? Това сте ги Айде, ще идва джандара. Очи, това не, бе! Магал, Марсе, много цял черне! Айде, чай! Ти снимаш хубаво. Не, пастори! Слава на Бога, брат! Богори, здравей, слава на Бога. Богори, какво правиш тук? Защо продаваш цигари на обществено място? Ами какво да правя, брат? Жената гладна, децата гладни, пак и аз трябва съм си добре. Тя не трябва да пие малко ракия, бе, брат. Некой е Магал, обаче хубаво са тези. Ние какво става тук? Лъжиш! Аз те познавам. Не го познавам, за първ път познавам. Лъжиш на всичко отгоре и знаем, че жена ти е християнка. Ко казах? Жена ти е християнка, бе! Ти лут ли си, бе? Жена ми християнка, не Защо знам. я биеш? Защо я Кой? тормозиш? Айде сега да отчуем у къщи да видим жена ми. Каква жена е тя? Айде, не тръгвам. Богори, няма да тормозиш жената. Леле, майко! Писнин дяс манге! Халас мамме! Халас на кармануш! Майко, камундара! О, камундара, майко! Мака на капот, скелет, куршо на капот! Чисто чучае! Виж къде! Ата куда карал! Само че нам да не описки хапи! Камундаралес! Айде, беж! Беж чай! Ака на карал писки! Леско чура пака пага! Аки! Авел писки! Аки! Кая те, мамо, на тежка свая! Хато се! Само парец, майке! Ясни пъти не са и чайко, бе! Кънки ви килище? Аз имам парец! Ами, Деманди! Дема Парес, айди! Ами, шу Парес, и тут или найдут, или охавесма! Аки си имам парец, а? Езо, бандесма! 60-10, да? Да, че ти пия магек, шуши, ракия. Ой, ракияки си тут Парес и чаки найдут, да? Будь шуши, кая ракия. Паваргя сме, поря. Тя моли нето, нека пияме ракия. Айде, тя. Айде. Кон си, бе? Кон си? Към ударато, бе? Ай, към ударало. О, брате! Добър вечер. О, сестри! Какво правиш? Как си? Аке, пенес, още кераш! Халясма, пилясма, ти шожаш асма! О, Богори, как да те
Нека да се моля. Боже, ето го Боже, ние заставаме тук, идваме това, Боже, в този дом, да благословим това семейство. Моля те, Боже, ти да бъдеш между тях, да възцариш мир, Господи. Моля те, Господи, ние се покланяме пред Тебе, а някои се покланят повече от другите. Как е данна, пасторе? А най-нищо бе. Чука на вратата. Ясминки, той ли си яче? Кана муля, кана бля! Ама тут се джелие! Добра жено! Добра жено! Как се казваш? Бушменка! Как се казваш? Яшменка е! Какво искаш да ти сторим? Пасторе, искам да се моли за мене и да бъда изцелена. Добре, сестро. Ще се молим за тебе. Боже Господи, ние се молим за тази душа. Ти да премахнеш от нея всяко едно проклятие, да премахнеш от нея този дух и да я очистиш в името на Исус. Амин! Нека да се молим, брата! Нека да се молим! Нека да се молим! Господи! Молим те, Боже, ние заставаме пред Тебе и се молим за тази душа. Боже, Ти да възкръсиш бухури! В името на Исус, Боже! Той има дни, Господи, тук на земята, през които ще Те хвали. Молим Те в името на Исус. Амин! Ето! И нащило! И една камера! Бог те възкраси от мъртвите! Бог те възкраси, бухури! Трябва да го хвалиш и да го величаеш! Да, пасторе, обещавам си ви, че идвам на църква. Трябва да дойдеш на църква! Няма да пия кашуши ракия. Чуйте, хора! Бог е същия вчера, днес и утре! Им иска ли някой да се покаете? Да! Застанете на колена!
минем пред нашия Господ. Чакайте така, предайте си бибата си. Господи! Господи! Ето ние сме тук пред Тебе! Ето ние сме тук пред Тебе! Моля Те, Боже, ние приемаме Теб за личен Спасител! Ние приемаме Теб за личен Спасител! И се отричаме! От всяко беззаконие! От всяко родствено проклятие! В името на Исус! И Те приемаме за личен Спасител! Амин! Добре дошли в Царството на Господа! Ще ме чакам до вечера на църква. Шест половина. 6:30 на църквата. Утре 6 часа. Айде, Айде, обещаваме се, ще дойде към. Докъде ние също си тръгваме, бралески? Обещавам се, пасторе, кабабки. Ще те чакам